Добър ден! Това са обедните новини на DCTV на 15 април. Аз съм Кирил Кирилов. Към акцентите до момента. Без инциденти премина нощта в село Иганово, където вчера за втори път след 21 март се взривиха материали от цех номер 835, производствена площадка на ВМЗ Сопот. Кметът Стефан Данчев съобщава за спокойна обстановка и че е отворен под Балканския път. 3-километровата зона около обекта се охранява, предстои тя да бъде претърсена от сапьори. Очакват се и огледите на местопроизшествието, които да помогнат за разкриване на причините за експлозиите. Всички версии за повторните взривове в Иганово са актуални, заяви тази сутрин в национален ефир заместник-министърът на икономиката Любен Петров. Той не изключи дори вероятността от саботаж. Редакторът Биляна Владимирова обобщава днешните коментари на инцидента. Министерството на икономиката желае по най-бързия начин да се възстанови производството на ВМЗ Сопот, подчертава Любен Петров. Той е категоричен, че не бива да се отхвърля нито една версия. Мнението му се подкрепи от експерта по взривни вещества и боеприпаси Иван Бояджиев, който заявява, че и двата случая в Иганово не са случайни. Експертът дори изразява категорично становище, че става въпрос за саботаж. Според него се прави опит предприятието да бъде приватизирано. Бояджиев изтъква факта, че снарядите не са били напълно окомплектовани, при което възниква въпросът как са били взривени. Това не са аварии, а намеса на външни лица в работата на ВМЗ, смята и кметът на Иганово Стефан Данчев, цитиран от Фокус. Той прогнозира, че случилото се ще провали Розобера, като отбелязва, че розите са препитание за селото и основен източник на доходи за населението, което е предимно от ромски произход. Правителството отпуска допълнителни 28 милиона лева за дейности, свързани с предотвратяване и преодоляване на последиците от бедствия. Почти цялата сума ще бъде преведена на общини за разплащане на направени разходи за ремонти и възстановяване на инфраструктура. Около 1 милион лева се дават на министерствата, като половината от тях са за обезопасяване на язовири в предаварийно състояние. Правителството на Бойко Борисов ще получи положителна оценка за работата си през първите 6 месеца от мандата, смята икономистът професор Кръстю Петков. Като основни причини той посочва успеха на управляващите да задържат конфигурацията и да не допуснат предсрочни избори през зимата. Макар че този успех е постигнат с редица компромиси. Други причини са започнатите реформи в здравеопазването, образованието и пенсионната реформа. Професор Петков е категоричен обаче, че и този кабинет няма волята да работи по големите енергийни проекти на страната. Той е на мнение, че България трябва да преосмисли геоикономическата си политика и да започне да защитава природния и човешкия си ресурс. Вижте повече. Повярвайте ми, има променено отношение към България от страна на западните и северните ни съседи. Дори те не ни искат вече. Защото в редица случаи сме непоследователни. Казваме, че ще движим Южен поток, след това не. Казваме, че ще преодолеем най-после колебанията за АЕЦ Белене, след това казваме, не, няма да стане. Казваме нещо за АЕЦ Козлодуй и Уестингхаус, после го променяме. Е, не може с такава несигурна, нестабилна политика да се върви напред. Това за мен е най-големия проблем на правителство. Кажеш ли нещо, бъди мъж. Е, от тази гледна точка въпросът към сегашното правителство, към миналите до тук, които предадоха щафета, към сегашното и към бъдещето, няма ли най-сетне да се намерят в България лидери или група, коалиционна формула, която да постави на първо място икономическия интерес на България. Той не е случайен и не е за подценяване. Особено ако отидем към природните богатства и човешкия фактор. Реконструкцията на Одеона започва официално от днес. Предвидено е да бъдат извършени строителни дейности в рамките на бюджет от 300 000 лева. Стартът беше забавен заради обжалване на обществената поръчка пред Комисията за защита на конкуренцията. Да припомним, че се предвижда монтирането на мраморни седалки и ограждането на обекта с шумоизолираща стена. Ще бъде изграден достъп до подземието, което ще се оформи музейна експозиция. Целта е Одеона да се превърне в една от атрактивните открити сцени на Пловдив. Репортаж по темата очаквайте в централната емисия новини. Завършваме с съобщението, че от днес EVN започва да спира топлоподаването в града. Парното ще се изключва поетапно по установения ред, първо в жилищните сгради, следвани от обществените и накрая в детските, учебните и здравните заведения. Това беше по-важното до този час на деня. Останете с програмата ни. Новини, мнения и препоръки изпращайте на сайта dcnews.bg. Централните новини са в 18.45 и ще бъдат представени от Йорданка Голганова.
Хубав и успешен ден, дами и господа!